Отиди на там, не снимай от 100 метра. Аз исках с зум. Вече с зум. Къде оставихме помпата? Помниш ли? Не така, мамо, кученцето. Така ще му изкривиш. Айде, не така, Вяра, остави кучето на мира. Пусни го кучето. Така, нека си стои там. Лили, не го стискай, така се гуши. Не стискаш, само го гушкаш, добре. Айде, сега ще дойдете да измием ръцете след това. Ще ги скъпем. Ма Вяра, не така!